Какво стана? Готови сме. Пъти пас. Обаче... Посред снега ли? Първата стъпка. Обаче, лошото е, че не спална тука. Първа стъпка. Трябва да щупим дърво. Втора стъпка. Щупи целия свят. Трета стъпка. Не гличвай толкова много. Нямам интернет, бе. Хора, в момента се намираме в училище. Снимаме... Откъде? Снимаме видео. What the fuck? Така, ще ми даш дърво, ще ми даш. Че да не те спукам от той. Откъде? Нищо не си чува. Какво направим? Наше про е направо. Знаеш, що те е спалнал тук? Защото си избрал на сложно. Знам. Обикновено на Виктор телефона сложното ма спамва някъде, където има много къбълстон. Това сняг пада и пада. Дай ми сняг. Абе, няма как. Ако искаш го изяш. Бих искал. Да, те се щупи. Не знам. Уж си... Хора, нищо не сте чули. Да. Преди си крафтинг тейбъл, само да не направиш това. Какво изобрети? Слагаме тук. Така. Тук и мажем. Първа стъпка. Мажем. Дай ми кирка. Не. Ой, какво правиш? Така трябва да се прави, бе. Ой, аз правя само кирка. Що е? Защото кирката първо правиш кабел стойно и тогава взимаш камена брадва. Овца. Ой, този за коли. Ела ми така. Горката овца. Искам вълна. Ще ми даш вълна. Горката овца. Трябва ми дърво. What the fuck? Убри. Значи, иска да убие овца, пък му трябва дърво. Отлично. Хора малко... Къде? Така, супер. Дай ми още овци. Има ли овца? Аре, дай ми овца, Майнкрафт. Чай, я стои на едно място. Пъти пас. Стои на едно място. Стой. Ко? Добре. Така, знам го, това изобщо не ми пука, а я разказвам. Защо ме пранк? Има прасенце. Ей, сега ще го околя. Хора, видяхме прасенце. Ей, сега ще го околя. Не, няма да ми бягаш, бе. Не го коли, бе, горкото. Ще го коля. Горкото прасенце, бе. Нямам храна. Горкото прасенце. Да го коля. Не, бе. Коля. Не, бе, чакай, бе, остави го. Добре, тогава кравите. Не, бе. Всичко живо тук трябва да умре. Тя има повече масло. Брат, спри, бе. Вземи той. Овца! Джинкс. О, фак. Хора, кажете ми 3 пъти името. Борис. Борисе, нека да заколим тази овца. Не, бе. Ще заколим По тази. дупето. Пляс. Трябва ми вълна. Аре, ей, сега си крафвам едно легло. Аре. Краф нещо, виж са. Аре, дай ми леко. Така, хора, Вече се чувстваме силни. Вече е ясно, че ще оцелеем. Да. Дори и да нямаме къща. Защото имаме Ще има. Брат, защо си толкова зле, бе? Не знам. Това вече аз. Кокошчица. Не. Бе, тя брадвата ми замина, дай с кирката. Трябва ми кокошка! С кирката, бе, тя ти нали? What the fuck? Как ти? Абе, копай камък, бе! Захарна тръстика. Добре, бе, копай камък. Копай лед направо. Ето копая лед. Защо не ми дава лед? Биш си кирката за нещо. Ама защо не ми дава лед? Защото е лед. Леда, като го изкопаеш, дава ли си? Не знам. Зайци, те ги околя. Ще те околя. Искам да те околя, бе. Ще те околя. Горкия зайк. Ще го околя. Обаче него не може, защото е като стрелата. Игу. О, what the fuck? Нали? Аз го... О, верното е игу, бе. Аз ти казах, че е игу. Верното е... Има яко лего. Чупи легото. Това е по-яко. Да, защо си направих легло, бе? Ясно не знам. What the fuck? Чай си щупа. Вземи печката. Изпечи.
Кода пека, бе? То няма кода пека. Изми торча. И торчаш. Така какво? Торч. И сетих се. Има едно тайно нещо в YouTube. Какво е? Чай сега. Абе, ние не може да гледаме. Хора... Ние правим стрим. Добре, ден. Бате. Така, слагам си малко нещата. И тук виждал... Не, бе, брат, няма да живея в това игро, Тук бе. съм виждал, че има тайно място. Ей, тук надолу. Има ли? Ей, тук някъде имаш. Ама не знам дали е истина. Или не е в това игло. Ма точно в такива иглота е. Има ли лед тук? Брат, Хора, май няма. ти го щупи, бе. Еми, горкото игло, пингвините заминаха. Кой казва, че тук живеят пингвини? Не, майка ми. Така де. Къде? Оф, чайче. Добре, не е истина, ама поне си имаме килимче. Сега, чайче. Ще ми помогне ли този килим? Да, защото лети. Това е килимчето на Аладин. То спека. Е, Ако можеше да се направи. що ни дичаш, бе? Това е за бягане ли? Аз не знам. Ве. Аз не знае. Наистина ли? А пак Да. го пусни, защото когато спреш, такова. Да, знам. Аре, бей. Тръм. Дай газ, бе. Сега вече може да се убиеш зайка. Верно е. Да, бачо. Ще намеря ли някой друго игло? То е много рядко. То не се намира. Не, че е рядко. О, what? Зайци. Вай, колко много зайци. Ходи ми. Елай, че. Виж, това е като... Бах ти бързил зайго, е. къща. Кое, бе? Ей, това. Ей, то лети като къща. Бате. Знаеш ли, че това наистина може да е къща? Чакай. Чакай, аз май мога да си направя. На Елза. Лодка. Абе, бате, как по лодка, бе? То е лед. О, да, верно. Ой, ти си много зле. Казвам ти. Бате. Бе, не чупи водорасли. Аз ги ще... Трябва за гном. Айде да живеем тук, бе. Как ще живеем в това, бе? Тук има вода. Еми, да, Нищо друго. Не би, ще направим пот. Аре, бе, ще е много яка. Как ще живеем тук? Много яката. Сигурно. Ма тази постройка е много яка. И тук може да живеем. Тейбъла. Къде? Тоест, там още, бе, брат. Аре по-бързо, че си много бавен. 5 часа по. Нещо. Лайната на мечката ли? Ех, са, бе. Ми хора, нещо видео, ще трябва да бягаме от мечка. Това е ясно. Това е твърдо. Тръстико. Абе, брат, не я взимай, аз имам. Шиям захар. Ма, брат, взех вече, бе. Бате, ти ще се спреш ли? Тая мечка ма дразни. Просто Спри се. уби майка и шеба. Как да убия, бе? Тя има 5000 сърца. Тя на леглото. Ако ма уби, докато спа. Сънищата ми. Не знам, но ако се събудиш, ще умреш. Школаш ли са? С мен. Бързо. Fuck you! Викторе! Кой каза да сте тук? Взеха ли ти неща? Аре, стига, бе! На мен ми е малко процент и ти ме го зарежа. What? Ти? Еми, убиха ни. Аре, ости малко. Как умря, бе? Еми, бате, тази смечка. Чай, аз още ли... Да, още. Добре. Еми, хора, тази смечка не... Трябва да свършваме. Вие какво правите, бе? Къде е другия полис? Ето го. Ставай. Здравейте ми трябва. Хубаво. Борисе! Да, Да си вземеш нещата. ще ми ги вземеш. Знаеш ли номера? Добре. После ми дай. Чакай, бе, стрима не е свършил, бе. Стрима. Какво стана, бе? Чай, Забре се неща.